Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с по-интересното от бизнес новините, които тази сутрин ще ни представи колегата Милен Симеонов, който е при нас. Здравей, Милен. Здравей, Христо. Съюзниците на Съединените щати в Индо-Тихоокеанския регион подписват важни икономически споразумения. Какви са те? Точно така, Съединените щати заедно с още 13 партньорски държави в Азия и Тихия океан предстои да подпишат споразумения по още две части от икономически пакт, който е ключов за стратегията на Вашингтон за укрепването на влиянието в региона. Преговорите по стълбовете за чиста и справедлива икономика на Индо-Тихоокеанската икономическа рамка приключиха миналата година и споразуменията ще бъдат подписани днес, като това заяви министър-председателят на Сингапур Лоран Слонг преди очакваната министерска среща за обсъждането на споразумението, на която ще присъства и министърът на търговията на САЩ Джина Раймондо. Пакетът се състои от така наречените 4 стълба, които включват чиста икономика, насочена към прехода към възобновяема енергия и борбата с изменението на климата, както и справедлива икономика, свързана с данъчното облагане и проблемите, свързани с корупцията. Преди това беше постигнато и съгласие по стълба за веригата на доставките, като целта е да се избегнат затруднения от рода на тези, които възникнаха по време на пандемията от COVID-19, но не успя да постигне споразумение по последния стълб за търговията заради по-тревожни въпроси, като правилата за цифровата търговия и труда. Лонг отбеляза също така, че някои държави са отложили плановете си за намаляването на вредните емисии, като същевременно предупреди, че на фона на нарастващите климатична криза, държавите не могат да си позволят да протакат в сроковете за достигането на нулеви нетни емисии. Индо-Тихоокеанската икономическа рамка за просперитет е част от мащабни усилия, ръководени от президента на САЩ Джо Байден за противодействието на дълбоко вкоренените икономическо влияние на Китай и Азия, като другите участващи държави включват Япония, Индия и Южна Корея, които се нареждат сред 10-те най-големи национални икономики в света, като 14-те включени държави представляват около 38 трилиона долара икономическа продукция. По-рано Ланг заяви и, че блокът от 10 държави от Югоизточна Азия желаят да задълбочи връзките си с Съединените щати, за да се възползва от мира и просперитета, които носи американското присъствие в региона. Благодаря ти много за тази новина, колегата Милен Симеонов, с по-интересното от света на бизнеса.